Кендъл, какъв план? Моят патлак трейдър пак обърна посоката, но още не е гръм, но държи се в играта. Пред екрана седи, страх го е от стоп. В инвестинг чете пак някакъв флоп. Подкрепа и съпротива, всеки нещо пише. Кораб е закъл, въздух само диша. Мислиш, че с крик ще вдигнеш кендъла ли? Или с 50 лева на границата ще минеш, нали? Марги не червен, всичко гори, любов моя. Мислиш ли, че ще се върне в полза твоя? Бейби си, мислиш ли, че е лесно? Лесно ли? Бейби си, мислиш ли, че е лесно? Лесно ли? Моят патлак трейдър Има подкрепа, Open long, има съпротива, Open short. бейби си, мислиш ли, че е лесно? Кендълът пада, мечката реве, кендълът скача, бика се дере. Сред тълпата и целият този шум не губи позиция, запази с твоя ум. В кърваво червения марджи ритъм търся аз. Твоя страх е глада ми в този важен час. Дори да падна, пак ще скоча нагоре. Моят патлак трейдър Маргин стана червен, бейби си, като рушвет на границата. Изгоря ти, нали? Бейби си, мислиш ли, че е лесно? Лесно ли? Моят патлак трейдър Има подкрепа, open long, има съпротива, open short. Във форума на инвестинг само празни приказки. Моята цел не е шоу, излишни рискове. Печалбата в джоба, това е истината. Моят патлак трейдър Чакаме да видим твоите успешни сделки в нашето семейство. Кой знае? Може би Get Rich, тук си точно ти. Да 3.ch